това вече, аде си отиш, играеш в петък, тя ни Ваня Лея, Софи Марина на телефона си. Айде, да видим какво ще мога да се текне. Ау! Тръгваме! Айде, добре, ще говоря за моста. Айде! Абе, не казвам това с таки, няма ти харесва. Нема ти харесва. Ама само ли на колко на най-много на бе. Ама за всичко. Това повече тебе вика да мата добре си, струва си. Аз добре си кажа, предлагай. Ай, сега се треги пията. Аз съм вика. И вика. Пари тръбия. Той вика, представи вика да има кофти. Това ти работа, обреля. Нека се събрали, викаме, ама вече се събрали бай хора. И викам, това е моето момче. Направят ми да не е викаме с тива. Ама гарантите ми скеф, това го кара спомнят. Това от тя на кардараш, да ми племи, не го скачи, ето добре. Ма един има един смотър. Викаме, така че аз викам, че пари на кардараш, няма къде се Сега душата ми ще довършиш ли ме мъчи. Няма как да го спря и ме тути как да изтрия.